Местната власт не може да разреши всички проблеми на хората от малките населени места без сериозни ангажименти от изпълнителната власт и от парламент, който трябва да осъзнае тази необходимост. Около това становище се обединиха кметовете на общините Тунджа и Болярово, общински съветници от местните парламенти в региона и кметове на населени места по време на среща в Дома на науката и техниката в Ямбол с кандидатите за народни представители от листата на коалиция БСП за България. Пълноправен диалог, финансова децентрализация и държавна подкрепа за решаване на многопосочните инфраструктурни проблеми, това искат хората от малките общини. Очакванията на хората от общините са засилване на местното самоуправление, а не този процес на централизация, който продължава вече много години, особено при управлението на ГЕРБ, все повече и повече да се задълбочава. В такъв смисъл аз най-вече очаквам това от кандидатите на моята партия БСП, защото те най-последователно познават тези проблеми и имат експертизата да помогнат на българските общини. На първо място тази децентрализация в управлението, но децентрализация не само в отговорностите, а децентрализация в финансирането. Днес при управлението на ГЕРБ, за съжаление, българските общини са душени финансово. И затова те много разчитат точно на тези финансови подаръци, които се раздават под формата на еднолични решения от Министерски съвет с постановления или решения, то значи лично от премиера практически. Само ще ви дам един пример, че в последните години капиталовите разходи на всички общини в България, без София разбира се, са от порядъка на 250 до 300 милиона. А с еднолични решения по неясни правила и принципи се раздават от 500 до 600 милиона на онези общини, които са симпатични по някакъв признак на управляващите. Аз лично възлагам надеждите на представителите на БСП в парламента, а да се надяваме и във властта, които с открито лице и отношение към местната власт биха могли в не много дълъг срок да бъдат решени. По-добри пътища, по-добро транспортно обслужване, възстановяване на водопроводната и уличната мрежа – това са конкретните ангажименти, които поемат кандидатите за народни представители от левицата. Ние в нашата програма сме замислили ред мерки, които би трябвало да подкрепят местната власт в гарантирането на едни по-добри условия на живот на хората, особено в по-малките населени места, но разбира се в градовете. Като, например, възможността със специален фонд да се подкрепи подмяната на водопроводните системи, с възможността да се поеме по-голяма част от разходите, свързани с подобряване на свързаността, транспортната свързаност на населените места. Гарантираме и безплатни детски градини. Някои от общините са го направили тук в област Ямбол, но все пак това трябва да бъде ангажимент на държавата и този ресурс да бъде пренасочен другаде, където може да бъде по-полезен. И ред други въпроси, включително сме предвидили и първи стъпки за реална децентрализация на местната власт. Предвиждаме част от данък общ доход да остава директно в общините, в които той се плаща, не да отива към държавата и след това да се връща обратно под формата на субсидии. Според водача на ямбурската листа на коалиция БСП за България, преструктуриране трябва да има и във възможностите, които предлагат европейските програми, за да могат те да допринесат за по-бързото развитие и просперитета на малките общини в страната. Разчитаме на хората да ни дадат нужната сила да променим България на 4 април с номер 4 в интегралната бюлетина, посочи Кристиян Вигенин. Купуването и продаването на гласове е престъпление.